Крайно неблагоприятна е ситуацията за собствениците на пчелни семейства, тъй като реколтата е изключително слаба. Критичното състояние не е само в отделни райони на страната, както минали години, посочиха пчелари. За съжаление, тази година се очертава незапомнено лоша. Може би повече от 10 години не е имало толкова тежка година. Първо, студената зима доведе до много сериозни загуби на пчелни семейства, а и тези, които оцеляха много слаби и трудно се развиха. След това овощната паша, която по принцип е първата развойна паша за пчелните семейства, беше компрометирана от сланите и възвратните студове, така че пчелите не успяха да се развият и това не можеше да бъде компенсирано с подхранване. След това акацията измръзна почти навсякъде, а там където оцеля, всъщност времето беше много лошо при нейният цъфтеж и съответно нищо не можа да се събере. По време на липата пък температурите бяха изключително високи и пчелите работеха само рано сутрин до към 8-9 часа, след което нектара изсъхваше. Разчитахме на билката, за съжаление високите температури унищожиха и билката на повечето места. Само по по-високите планински райони все още има някаква надежда. И последна надежда за пчеларите в момента е да се появи мана по растенията. За съжаление за целта е нужно висока температура и висока влажност. И то не дъжд, а влажност, атмосферна влажност, което за момента не се очертава. Така че бих казал, че реколтата ще бъде между нула и нищо. Променливите климатични условия през 2016 също се отразиха пагубно на миналогодишния добив на мед, но цената тогава беше задържана без промяна. Вече не съм оптимист, че ще бъдат запазени цените. Много от колегите обсъждат варианта да бъдат повишени с 1-2 лева. И всъщност всеки ще вземе сам решение. Някои ще снижат разходите, като намалят броя на пчелните семейства. Други ще повишат цената. Трети ще се опитат да се снабдят с някакви количества пчелен мед от колеги. Но пазара всъщност ще определи истината. За съжаление, държавата в лицето на Министерство на земеделието, храните и горите остава глуха за неколкократните ни искания за отваряне на мярка де минимис за подпомагане при тежки години и пчеларите остават на ръба на оцеляването. Отпадането на забраната за използване на пестициди, които са вредни за пчелите, също дава отражение върху реколтата, отбеляза Стоицов. Въпреки протестните действия, организирани от браншовите организации, мораториумът не беше подновен и от началото на 2017 се използват отровните химични съединения. По този повод е внесена подписка от пчеларите в председателството на Малта с искане за забраняване на тези пестициди. Надеждите им са Европейският съюз да наложи пълна забрана, която да има действие и в България.